Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Петър Петров от Бургас, а вие гледате "Сделка или не". Ето какво се случи в последния епизод. Спасо Сливен! Спасо Сливен! Аре, бе, Спасе! Според мен 20 стотинки не са в кутия номер 2. 20 стотинки са навсякъде другаде, но не в кутия номер 2. Антонина. Тони от Ямбол, кутия номер 16. Ямбол, Сливен, близко, давай, Тони. Защо тази кутия? Защо? 20 стотинки. Добре, доволен съм, добре. Добре. Оферта на банката е 5000 лева. Думите на банкера са, че това му е последния шанс. Сделка или не? Приеми, приеми. Се наложи да я откажа. Оферта на банката е точно 4000 лева. Има сделка. Има сделка за 4000 лева. Тук не трябваше да приемеш. Кутия номер 15 ли ще да отвориш? Да. Това е твоя късмет, Да. с който излезе. Кутия номер 15. Защо отвори тази кутия? Оферта на банката би била 10 000 лева. Добре. А сега останете с "Сделка или не". Започваме! Вечер, дами и господа, днес е петък, което означава, че отново при нас ще играе един от тези, които са регистрирали ето този вълшебен билет "Сделка или не" от Националната лотария в интернет на 7777.bg или по телефона на 0700 42 100. Тези от вас, които са направили това нещо, могат да спечелят точно по 3 начина. Първо, снабдяват се с билет на Националната лотария "Сделка или не" от търговската мрежа на Националната лотария. Второ, на момента могат да спечелят една от сумите в билета от 3 лева до 100 000 лева. А все още имаме 2 по 100 000 лева неспечелени. Тези от вас, които намерят най-добрите билети с звезда върху регистрация за специалните игри "Сделка или не", много бързо трябва да ги регистрират. На 7777.bg отнема само 3 минути. По телефона 0700 42 100 отнема същите 2-3 минути. Така че не губете никакво време. И чакайте и стискайте палци. Или да бъдете изтеглени за специалните игри в петък, където може да играете за 100 000 лева. Или специалната игра за животопроменящата сума от 1 милион лева. А сега си прибирам този билет, за да извикам късметлията, който днес може да си тръгне с 100 000 лева. От "Сделка или не"? Милко! Здравей, Милко! Как си? Добре. Откъде си купи билетите ти? Еврофутбол. А, така, регистрира ли го? Да. Щом си го регистрирал, щом си тук, значи си го регистрирал. Естествено. Къде го регистрира? По телефона или в интернет? В интернет. Кой го регистрира? Ти, жена ти или децата? Аз. Браво, бе! Ти сега още малко ще ми кажеш, че пишеш програми за нас. До там не си стигнал. С какво се занимаваш, Милко? Безработен съм. Идеално, тук има някакви пари. Искаш да ги взимаш. Или искаш да си ходиш. Късмет ли е? Дошъл е при нас. Аплодисменти за Милко. Милко, си стави си на местото. Сега. Преди да съм завъртял кутиите, имаш ли да кажеш за с коя кутия искаш да играеш? Коя се спадна? Която се падне. Добре, тогава да завърта кутиите. Разбира се. Благодаря ти за разрешението. На 3, 2, 1 кутиите се завъртат. Ето ги, Милко, от 24 кутии. От 1 до 24.
Пълни с пари. Да. В някой има повече, в някой има по-малко. Но всяка има пари. От 10 стотинки до 100 000 лева. Когато си готов и когато натиснеш този бутон силно, ясно и отчетливо, гледай да го щупиш, ще изберем тази кутия, с която ще започне своята игра. Когато си готов. Кутия номер 24 за Милко. Пожелава нещо мило, нещо красиво. Какво ти пожела, Като? Успех. Само това ли? Не можа ли да ти пожелая, Милко, 100 000 лева и ще ходя с тебе на Бахамите или нещо е такова? Явно не. Но да ти кажа, всички ти стискаме палци да спечелиш едни 100 000 лева. Готов ли си да започваме? Да. Едно малко въпросче, да проверим как са твоите знания. Да разбера на къде да тръгна, да ти задавам въпроси, да те разпитвам. Да. Лесен ли да бъде? Естествено, че ще е лесен. Дами и господа, да се приготвим да чуем и да видим въпроса. На Милко. Сделка или не? Подигото е роман на Иван Вазов, Костов или Лилов. Внимай много с Костов и Лилов. Иван Вазов. Браво, Демил. Браво, разбира се. Макар че от политическа гледна точка не си много прав. И Костов може да е автор на подигото, а Лилов със сигурно го е писал от начало до край. Готов ли си да започвам? Да. Обърни се към нотариус Филипов, защото не започваме игра без неговото одобрение. Добър вечер, нотариус Филипов. Добър вечер. Кажете ни за кутиите. Ами днес съм с синя вратовръзка и му пожелавам да отваря само сини суми в началото и да си остави големите за накрая. Кутиите са 24 с суми от 10 стотинки до 100 000 лева. Има две кутии Хикс, жълта кутия Хикс с суми от 100 лева до 5000 лева. Червена кутия Хикс, в която може да има сума от 5000 до 100 000 лева. Желая му успех на Милко. Не остана нищо друго, освен да кажем, че Милко, ето с този вълшебен билет, сделка или не, е дошъл при нас да играе неговата игра за 100 000 лева, която започва сега, сделка или не. Имаш ли някаква стратегия? Приготвил ли си кои кутии да отваряш? Не. Всичко на момента. Всичко на момента. Всичко на импулс. Какво ти говори Милко импулс? Коя да бъде първата кутия? Номер 20. Кутия номер 20. Дано да е синя, както вратовръзката на нотариус Филипов. Кутия номер 20. Галина отваря. 1 лев! Много добро начало даде на играта с 1 лев. Коя е втората кутия? Номер 11. Кутия номер 11. Еди от лагера. Еди отваря кутия номер 11. Да не го спираме. Милко, май тук трябваше да те спра. Кутия номер 11 съдържа червената кутия Хикс или сумата, която е в червената кутия Хикс, която е 40 000 лева. Ти какво щеш да правиш 40 000 лева? За децата. Семейството. Само децата и семейството. Абе, ти нещо за тебе няма ли да изхарчиш? За тях живеем за децата. Колко са големи децата? На 9 и на 7. На 9 и на 7 години. А ти почти си ги отгледал. Още малко, 18 години, да си фащат работата. Последната ти работа каква е била? Имах малък бизнес. И какво стана с него? Затворих. Що? Бизнес за какво? Не ми е любопитно, бе, човек. Бизнес, малко заведение. Малко заведение. И какво? Дойде кризата, хората не идват вече Няма вече. и го затвори. А иначе ти какво друго мога да правиш? За какво си учил?
Цветна металург. Цветна металург. Ти си от тия леярите, стругарите... Металург. Металург? Да. Добре, няма ли работа като металург? Няма. А къде е било заведението? Крумград си. В Крумград. Ти оттам ли си? Да. Там си живееш? Сега жена ти работи и тя те храни. Не, аз ходя в Англия. В Англия ходиш набързо за 2-3 месеца, изкараш някой лев. И се връщам. Ма така трябваше да почнеш. Сега какво? Аз да не съм данъчен? Та да ми се криеш така. Все пак работиш, не седиш жена ти да те храни. Еми така де. Айде да продължим нататък. 40 000 лева изчезнах. Но в играта все още има яки суми. Ти за колко пари си дошъл? 10-15. 10-15 ще стигнат за децата. Какво искат сега най-много? Компютри, телефони и такива неща. Деца, какво да ги правиш? Коя е кутията? Номер 6. Кутия номер 6. Надявам се вътре да има малка, ниска сума и да сме спрели потенциалната серия от червени суми. Петро, отваря. 50 лева. Браво, Милко! Добре се получи тази кутия. 50 лева. Има светлина в тунела, тръгваш с синьо, отиваш на 40 000 лева и след това се връщаш обратно на синьо. Коя да бъде следващата кутия? Номер 14. Номер 14. Спаса, какво мислиш за кутия номер 14? Червено. Червено. Да. Червено. Що да не попречи? Ще го послушаме ли или ще се довериш на себе си? Не, отварям. Твърдо отварям. Тогава аз не мога да гледам. Аз не мога да гледам, за това тази кутия ще отворим след рекламите по Нова телевизия. Скъпи приятели на Сделка или не, ето ни след рекламите по Нова телевизия. Тук при мен е Милко от Крумовград, който е дошъл с билета на националната лотария Сделка или не. Този малък вълшебен билет може да ви донесе много големи и много жадувани печалби. На момента с него може да спечелите от 3 лева до 100 000 лева. А ние продължаваме с Милко нататък. Спас точно преди рекламите каза, че в кутия номер 14 има червена сума. Все още не е отворил, това ли да бъде кутията? Да. Да, обаче ще ми трябва малко помощ. Помощ още ще трябва. Добре. Добре, ето това вече ми харесва, което означава, че там сигурно ще има синя сума. Отваряйте. Благодаря. 100 лева! Лева, Милко! Продължаваме нататък с следващата кутия. Коя е тя? Номер 13. Кутия номер 13. Фаталното число. Знаеш ли какво казват за него? Ако съдбата е решила, че ти си добър човек, в кутията ще има малка синя сума. А ако съдбата смята за теб, че ти не си добър човек, ще има голяма червена сума. Аз искам съдбата да мисли, че банкера е дебел, лош човек. И в тази кутия да има синя сума. Да отваряме ли? Да. Максимум жълта. Кутия номер 13, Митак, отваряй. Митак, отваряй. Отварям. Да! 300 лева! Браво, Милко! Остана още една единствена кутия. Кутия номер? 22. Кутия номер 22. Тони, отваряй. Тони, търсим синя сума. Предстои оферта на банката. Искам висока оферта исках. Висока. А с тези 50 000 лева? Аплодисменти за Милко. 100 000 лева са все още в неговата игра. Милко, предстои оферта на банката.
Ако я отхвърлиш, ще трябва да отворим нови 4 кутии преди следващата оферта.